Фози фанаваме, уп! Див шаран, брат! Здравейте, твичери! Пристигнахме на място, което предишния път размазахме штуките с воблери, но този път няма и следа от тях. Тръгваме да търсиме хищници, каквито и да било. Костури, штуки, кефали, разпери, общо взето каквото ни падне. За сега удряме тежка града, така че ще ни трябват вашите лайкове, за да продължим. Аз тръгнах мъртъв болен, просто толкова много ми се ходеше за риба, че не издържах и реших да си опитам късмета. За сега не провървях. Ще проверим в онази дупка има ли риба. Пускаме воблера да влезе много навътре и проверяваме. Останете с нас, за да разберете дали ще успеем да извадим нещо от този тунел и се абонирайте веднага. Този бързай трябва да има риба. Твич. Течението е много силно и го дърпа под стените, а рибите обикновено в тия места стоят точно под стените. Мисля, че да удари. Или удари, или закачих водораз. Не съм сигурен и то удари точно на ръбчето, където евентуално би стояла риба. Оп, ей, и този път влезнах много добре. Вътре с помп направих жабка. Чуп-чуп. Давай, сега съм вътре по средата на тунела. Ако има риба, би трябвало да удари още с първата проводка. Да, путно съм. Задържам я нарочно, не върта, само твичвам. Няма. Отиваме да проверим от другата страна на тунела. Огромен клен, брат. Аз го помислих за толстолоб това, бе, човек. Майко! Дай кепа, че се държи на едно кръвтва. Няма как да го изкарам без кеп. Е, паси животното, братле. И то на 9 см зип бейт. Паси прасет. Ма аз си знаех, не. Паси тлъстия кефал, хора. Аз това го помислих. Дай карбоновото кепче. А така на батко. Оп, оп, оп. Инбе. На бачко бучката. Дали има 2 кила? Дали има 2 кила, спасихме капот. Цел ден по мъките, батко. Е, това си заслужава. Не е било камък. Ето го, Z-Bates Ridge. А щехме да подминаме топ спот. Мислехме да се отказваме, цял ден въртиме като откачени без един удар. 4 часа без удар, тък му викам, че съм на едно кръв. И Румен каза, че нещо му удари. Изскочих от колата, сложих ето Z-Bates, понеже е потъващия, понеже е силно течението. И на третия твич направо ме отнесе е това прасе. Помислих го за толстолоб, толкова беше дебел и черен. Ненормален клен. Сега ще го измерим. Лудница. На 9 см воблер ме взе. Сега ще сложим по-малките воблерчета. Явно тук има гигантски клен дзили. Спасихме капото. Клипа може да започне сега. Тая буца сигурно е към 2 кг. Няма такъв тукмак. Как не дъни в това силно течение, направо не е истина. Връщаме рибата обратно и водиболова продължава. Аре, то силно е време. Охо, котио! Избе, не изяждайте мечтите си. Глей какъв амурин! Само искате да видят след кефала, аз имам това воблер и Румен вика, гледай сега какво ще му направим и той взима и той същия на картина. Никой не е преписал от другия. Добре, бе, бърз. Да се бехме наговорили, ще го ги объркаме. Поне да различен цвят. Добре, бе, спасихме капот. Я да видим сега някой гуси. Ма баш в най-силното течение изпраска. Аз верно викам, бе, тоя толстолоб как е захапал. Е, он я режеше течението. То тук е като за пастърви. Тук не виж колко е бързо течението. Направо е пастърво. Но сега ще сложим по-малък пастърво в пак потиваш. А тебе ти удари на стотица ли, бе? 110. Джакао смаш минал. Значи мога да си искат големи, не кранкове. Верно ли те ударим? Пак ли, бе? А, дай си ми воблера. Не, пак ми взе биячко. Два пъти ли те удари? Е, мене що не иска, бе? Явно то го нещо го хареса. Той не мога го захапе, това деветка. Значи и си иска зелено, брат. Сега ще му напукам некое големо цвъцва. О, е, сега ще пробваме се то. Свалих металния полото с предамикълве. Пристигнахме до уникално бистро езеро. Е, тук вече трябва да хванеме нещо. Езерото е уникално и е доста голямо. Може би около 100-150 метра. Кристално чисто. Ако имаш тук, трябва да е тук и ще я хванем. Защото в големия езовир греда. Интересното е, че това са прасешки следи. Това е нещо подобно като на прасешки остров. Тук са се ловили прасета. Е, тук. Това са такива легла на прасета. Мястото е уникално. Ето това дърво, ако не излезе от първия път, няма къде. Водата е кристал. Не знам дали на камерата се вижда, но аз по-бистра вода не съм виждал. Направо е някаква извънземна красота. Тук и за гмурка не става. Обаче няма никакъв живот. А, е там, е там. Бързото. Това е някакъв карз, бе. Тук ще вземе да удари пастърв. Много кефал, аз го помислих за штуката. То огромен, бе, брат, майко. Още по-голям от първия. Тига, бе, хора, гледайте каква ступаница. Ти не метали там на кефалска примак.
Майко, то още по... Брат, то още по-огромен, бе! То е 2+. Съверно е по-голем. Паси клензилата, да бе, човек, аз пех сигурен, че е штука. Гледай, без повод, викам си, тая штука ми прегриза. Вижте как се е хванал и на двете тройки. Е, пати прасето, това почина да се ере. Не е истина, това е втори ненормален клен. Вижте колко е огромен. Това към 50-55 см и взима штукарски воблери. Румени мяташе до сега. Кленски не искаха нищо. Предположихме, че може да има пастърви тука на тази карст, обаче не. Огромна клензила. Вижте, на 9 см риджи. Аз таратанци. Паузата ме взе тази ненормална риба. Вижте за какъв кефал става на въпрос. Мазало, мазало, мазало. Ле-ле-ле-ле-ле. Аре да върнем тази бременна клензила обратно във водата. Оха, златистия красавец. Много красива и борбена риба. Нямах контрол и ме заби там в папурите. Както винаги става, GoPro-то ми отказа. Добре, че телефона сработи и Румен успя да асистира. Само вижте мястото. Мястото е уникално. Е, оттам идва, предполагам, че карстова река. Тук се образува голям вир. Обаче е плитък и там, дето идва реката, там по онзи улей, става по-дълбоко и по-мътно и удари ми точно между двете хращчета, там децата се стеснява и то удари точно като штука. Пич-туич пауза и само видях штуката как се извъртя и ме взе и тръгна към папура. Викам, а тая малка штука как така ме държи, обаче се оказа, че не беше малка и не беше штука. Найс, продължаваме. Къде бе чесно? Ей, верно е. Е там, не на камерата не се вижда. Майко, брат, огромни са. Огромни прасета. Ето, един плува към нас. Един плува към нас, брат. Метай. Его е, его е. Огромен е човек. Огромен е. Вижте ги, майко, там са дабъл. Такива като мои и отгоре. Страшни прасета са е там. Страшни прасета. Аре, метай им да не им метна аз. Метай, метай. Аз ще идем по-отзад. Метай, метай. Че аз съм, че сме 2-0. Селите. Следва го долу и не иска да го взема. Следва го. Ау, да, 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 видя се и на камерата, брат. Страшна тълпа. Метни му. Обаче тръгват. Тръгват след него, обаче не иска да го взема. Дер, дер, дер. О, here it is. О, карп? Yes. Карп? Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Открихме уникално красиво място, а не знам защо кефалите го предпочитат това нещо. Огромни примамки, миналия път станат на клатушката яре, да, взеха 2-3 кефала такива по 2 кила, 2 кила плюс, а на нормалните примамки за кефал не искаха да барнат. Странно. Е, тук е уникално място. Настърви ли ги да идвам? Тук по-мол си излужен. Там кефалу се свъжи от простор. Видя ли го бачи? Ма нещо ми обясни къде са големите, ама не го разбира. Май тук. За тук ми каза, ама вика днеска, вика bad day for кефалу. Също аз му викам големи ли си, той вика не малко. Хора, е тук като се надвисих и беше черно от кефали. Мислех от тук да пусна в тунела и в момента в който се надвесих, е тук от тунела, беше черно. Над 30-40 огромни кефала избягах. Да, в момента няма нито един. За съжаление, нищо, ще направя това, което исках да направя. Явно са избягали натам и стръгнали нагоре по реката. Утре ще дойдаме за кефало. Сега пускаме тук долу, максимално навътре. Да видим дали ще излезе нещо. Защото ще мина от през цялото. Може би ще е добре да пусна плуващ воблер, а не потъващ, защото иначе ще се закачи. Обаче тук течението е яко. Е, тук се бяха наредили всичките кефалос. Добре, мисля, че вече тръгна при мамката, обаче без резултат. Идвам, бе! Това крещи ме срещу вятъра и не го чува. Идвам! Голема ли е? Па ти си служил при мамките в кепа. Стой, стой! Дръж! Що не викаш, бе? Викам си, ама срещу вятъра. Майко, какво е това, бе, брат? Охо! Какво си фанал, бе, луд? Батко, бе, бати дивака, пусни го надолу, че избега. Батенце, кажи, бе, кажи, бе, брат. Страшен дивак. Ти не чуваш колко пъти викам? Не, бе, ти викаш натам, обърни се към мене и викай. Аз чуя, викам ли, не вика ли? Човек, див шаран, брат. Див шаран е фанал. Дивак издължен с цикада отдолу за това. Е, бати красивата риба. Слагам тия ники в кофата и директно за Герман тоя дивак. Та е втората. Един го изпуснах ми, остана само люст. Майко! Пипни само колко е дебел. Реално си изфанал риба 5 пъти, колкото тая в момента ли?
Браво, бе, тигър, да те снимам с това. Кажи, на стая цикада на понтон. Това е мъничък, ама е. Ма аз се заиграх с едно щукле, викам на Ники, бе, това май вика. Тя бе, зима е довътре тая. И Ники вика, ма не му ли опъвайцата? Викам, не бе, взела люлинската стойка, се едно на стезание, единия крак, напред, единия назад и си върти. И Ники вика, отиди да го видиш, викам, какво го гледам, гледам къде е далеч. Виках, виках, ти не ме чуваш. Е, как да те чувам, като мен ми се разтреперали гащичките. Това в това течение е било екшен. Ти шо нямаш камера служебна? Защото ме подцени, не ми даде. Е, Ники беше на лайф. Майко, как си го фанал? Ти си го закусил, то не има откачане. Оха, много голем красавец. Вземи ме наше. Оха, красив шарковет, златен, златен. Аре, батко. Много красива рибка. Е, това са диваците, хора, такива издължени риби, невероятни просто. Като торпеда са. Румен само знае как дърп, то останал без глас и без ръка, докато дойда. Ой, аз първо помислих, че закачих, защото дън. И викаме, майка ти, тръгнах да таковам, обаче тя тръгна рибата. И аз за стръгването, аз дръпнах така се едно на закача, разбираш? Тървах капот. Ти какво си долниш? Аз само като видях как се жута, викал, ей, тоя фанал штука. Ох, нали беше камичок. Уникален завършик на деня. Може би да беше слаб риболов, но фанахме 2-3 трофейни кефала и тая гледка си заслужаваше. Продължавам да търся кефали, ей, тука в тези плитчини. Майко, пак е буца. Абе, тука дребни няма, бе, брат. Ле-ле-ле-ле-ле. О, яко се е ковнал. Пак 50-ка. Ела, котио. Ох, котио. Чудесен завършик. Още едно гуси. Него е на лайф таргета и то големия штукарския. Тък му си викам штука, обаче не. Още една клензила, невероятна клензила и този път. Не е истина просто. Уникум, уникум, уникум. Значи и вечерта как ме здранчава, направо не е истина. Страшен кеф. Синсинати, Синсинати. Това обаче не е от дебелите, това е мъшкарец. Универсална клатушка, на която имам пастърва, кефал, штука, костур, общо взето, всякакви видове хищници. Не случайно е спечелила на iCast. Вижте, като хербаризирана истинска рибка е. И може да се води тук е 30-40 см зад мене назад, а пък е тежка, лети адски много и се води лесно. Уникално преживяване ми донесе за пореден път и тази клатушка. Този е най-малкият за деня, а вижте каква риба е, около 45-50 см. Представете си какви бяха големите и какви дебелаци бяха. Получи се невероятен риболов, Румен хвана шаран, е там продължава да лови. Жалко не му бях дал камера, не си беше взел камерата. Утре продължаваме риболова и то ще го продължим тук, така че останете до края, защото ще бъде много, много интересно. Още един. Само усетих как почукна и веднага с почукването, но това вече беше удар на штука. Не, пак кефал. Поредния кефал, хора. Поредния кефал, обаче този път е по-мъничък. Ау, вижте как е взел. Казвам ви, аз ще взема това най-малкия кефал. Ако по това разбирате малък кефал, той е 40 санта риба. Те малките така откачат. Мисля, че е яден. Да, е тук е разпран нещо. Само искам да видите как е взел лайф таргет. Его е. Вижте, е тука, е направо е разпран. Обаче искам да видите как е взел и трите жила на клатушката. Просто невероятно. Това трябва да го заснема. Какво да ви кажа, тази штукарска клатушка направо ги смаза. Ако знаех още по-рано, че е толкова ефикасна, ще я да я пробвам за тия кефали. Невероятно, да връщаме рибата обратно, да не я мъчим. Е, страшен кеф. Аре, бацанци. Тук каква красота е, утре ще ви го покажа с дрона. Ето го, рибата отиде там. Това мисля, че беше штука. Току-що ми удари, е тук штука отпред. Мисля, че беше штука. Не, виждаме един шаран, но това, което се завъртя, мисля, че беше штука. Завъртя се точно като штука, хора. Точно като штука се въртне. Не мога да го видя заради очилата. Да. Ето мърда се. Штука, штука. Штука. Виждаме. Виждаме. Мен, деца, ще се опитам. А тук като мене има шаран. Обаче туката не иска да повтори. Ето и шарана. Шарана е някакъв мега оранжев и червен. Тук го виждам. Штуката тръгна към шарана. Да, виждам, штуката е голяма, хора. Дано не ме види. Майко! Майко, хора! Штуката беше огромна. Огромна ви казвам. Огромна. Още е пред мене. Мисля, че се усети и въобще не реагира на воблера. Обаче се извъртя. Штуката беше огромна. Искам да я хвана тая риба. Искам да я хвана. Сега ще се чу.
Ще ме прегаде, какво да изложа това. Въртя се удари клатушката, обаче след това не повтори. Е, тук се вмъкна и я видях за последно. Вижда ми шаранчето. Сега като е по-тъмно в тази кристална вода се виждат рибите. Ето го шарана. Не знам дали го виждате там. Продължавам да мятам сега, защото така или иначе тази штука не иска да ми удари. Но видях, че има и големи штуки. Това вече не беше кефал. Беше 100% штука. Лошото е, че съм безметален и ще ме преяде. Е, как ме удари? Добре, връщам клатушката, защото на нея ми вървеш. На въблера не иска да удари. Има, има! Малха стаята за магнитна карта. Е, това парче магнит, като го махнете и всичко газне. Вижте какво се случва. Рибачка с парче магнит. Като си я вземете ключа и ви дават едно парченце, иначе не мога ви свет не стават. Това е от прайстоят. Ей, тук и вефа, вефа също е нещо, което рядко може да се види. Сметни, тази стая била модерна преди 30 години. До утрешното приключение. Те твичери, в twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, штука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!